Гледаме пладане ли направихме? А? Гледаме пладане ли? Да. Не знам как става това. Не можах да спра и се метнах просто. Аз... Окей сме. Нещо се заблеях. Да. Видехте и просто от стръмното не мога. Яде в тебе. О, Ох, че си натъртих кръка, човек. Е тука. ти на GSM-а? Да, ще спреме там да. Бати човекът... Няма път хвана нищо. Как си? Добре, но пак на същата страна. Не ти върви днеска. Не. И аз сега така, като паднах, отделя и аз. Пак надясно човек и не знам как падна. Не. Кажи ми какво става днеска, човек? Нещо да, не ти е ден. Не ми е ден изобщо, човек. Ето да кахне нещо. Тук назад. Оха. Да. Дай за леда. Надолу няма. Леко, леко. Надолу няма такъв. Е, така да е. Така че... Айде, чао. Не се плаши. Много лед.